ето там, където е картотека на инвалида, да видя какво може да се направи за нейния телк. Да. Ще кажа, не знам, бяхме на почивка, не сме получили какво се е случило, не сме разбрали после. Нали, аз ще измисля нещо. И да видя, ако за следващата година ни кажат някаква дата, ако кажат кога можете, аз ще поискам някаква дата, която за мен е удобна. Дори да загубим някакви пари, по-добре да ги загубим, обаче после да, защото не може всичко да се вържи. Да, не може. Да. И така, но не така, накупих къси чорапки тук, 20 парчета, 21, даже аз ги броих до 20, тя ми таксува 21. Сигурно са 21, не съм ги броила. Сапуни, шампуани, такива, които там не мога да намеря, например, на Нивея шампуан. Да. И сапуните на Нивея, които тук има толкова видови с различните вътре, там ги няма. Връз. Това се очудвам. Защото, знаеш защо? Защото те се опитват своите производства вътрешните да лансират. А това е полско производство. И за това. Не, че защото не е хубаво, напротив, по-добро е. Аз съм го проверила, в живота съм го проверила. Да. Да. И така, да оттам, нали, така, минах през магазина, през другия елитис, дето е тук по-близо дома, напазарих тия неща, насам тук доматкито, копърче, магдадошче, закупнях за тия, бе, тук е различно, бе, тук природа, братко, бе, плоти, зеленчуки и всичкото му, да му се не види. Уния ядат пластмаса. Не мога. Не мога, защото уния са тъпоъгълните, не могат да проумеят, че това е хубавото нещо, това е природата, това е чистотата. Те не могат да го проумеят това. Какво като го наложат? Те нямат слънце. Значи там е мрак. Да. Там няма това слънце, което имаме ние тук, за да огрее този плод и този зеленчук и да озрее правилно. Как? Да. Всичко се губи. Обаче, Вили, сега, вчера, какво ми се случва? Нали, слязох аз мазата и видях там разните тия гълъбареници, дето някой котка гонила гълъба, падналото и паднало, едва влязах, което можах оправих. Прибирам се нищо. По едно време, от тук, от там, нещо ми е чоглаво, нещо ме сърби. Поглеждам, Боже, черни точки на краката се рекох да ги изчистя. Бълхи! Котишки бълхи! Те не хапят, те не стоят на тялото уж, котишките, но въпреки това са много досадни. И имаш известие. Известие имаш на телефона. На телефона ти, не знам къде ти телефона. И така. И почнах да плюнча и да такова. Тая са почеса, не можа да специална нощ, тя като чу, че има нещо такова и реши, че всичкото е в нея. Просто. Да. Но нещата са добре. Много се радвам за комшийките. Много се радвам. Да. Как? А сега като си пием кафето, нали, като отида в тях, аз ще занеса биски, ще купя бутилка уиски, защото тук има английското белса. И го видях за 14 лева морица, аз там го купувам за 15 паунда, което умножи го по 2,2, колко пък тук за 14 лева. Да. Просто голяма ефтиния тук. И ще го купя от тук, защото е също английското. Ще занеса уиското, ще занеса бисквитите, ще занеса ментоловите бомбонки за баваска. И ще взема една кола, нали, към той съответно. Ще им кажа, гледайте пак, Виолетка, кажи, като я видиш, ако нещо се види, ако се чуи, да дават сигнали. Една на друга и да викат, и ще каже, и викайте полиция, защото не няма нас. Първо проверяваш, тук ли сме, не сме ли. Тъй. Важно е да си добре с комшиите. Важно е. Не може да се живее, просто не може сам да живее човек.
аз си казах, Марянка, аз знаеш, рухнало всичко, ма нищо няма да правя, защото курса много нисък и виждаш към терасата. Тя пак правила, вика, торих ми пак плочки, тук ти ръкото, на онем. Тя има някакъв познат. Сега, може да е любовник, не я питам, защото тя трябва да ми каже. Един приятел, дето имам, един познат, един майка и то с нейния познат. Нейния пас го видях един як мъж такъв. Ние на работа, аз се уважавам, защото тя е добро момиче, добра жена да кажа вече, нали, пенсионерка като мен, много по-младолика изглежда, защото тя не надебеля, тя няма моите проблеми, тя няма моите нерви, нали, де съм ходила. Да, тя не пие хапчета за нищо, тя няма кръвно, тя няма щитовидна за нищо, бе, просто... И зато и тя изглежда много добре. Не завиждам, искам да ти кажа, че радвам се даже, ако наистина тя има някакъв човек до себе си, защото тя на 33 години започна по живот и дойде и първо на мен каза, че искам да ти кажа нещо. Ами аз вика, тъй, свърших тая работа за първи път, ама мен чаква да смешава Марианче на 33 години. Вика, какво да направя, влюбих се, вика в там еди кой си, както и да е. Добра жена е, добра. Честни хора са най-важното. Аз мога и ключ да им оставя, аз не се притеснявам на тях да оставя ключ. Нито ще влезе някой тук да спи, да живее, докато няма, нито ще ми пипнат нищо, разбираш ли. Но не знам защо не съм оставила, защото тя тежи ми петия етаж, защото и те са на пети, нали. И аз, може би заради той. Но е хубаво комшиите да са ти. Така. Ами да. Как? Аз като замина вече съм спокойна, че ако някъде свети светлинка в дома, ще види от другия блок някой и ще се обади веднага. Най-малкото е тая Виолета ще види. Най-малкото тя. Ами той един човек ми стига. Ама и другите, аз съм мисля, че и другите, ако видят, всеки на някой ще се обади. Всички знаят. Аз казвам пенсионерките как то пък две пенсионерки ми се оцелиха да ме посрещнат и едната, че ние как живеем? Викам как живееш, защото твоите са викам в Америка и те ти пращат пари. Да, помагат. Не ми говори викам как живеем ние. Ти ако живееш към от една пенсия да се довърши на до сега. Седнала да ми говори глупости. Виж какво, всеки там, където му е хубаво. Ало? Да? Викам всеки там, където му е хубаво. Сега, аз в момента там се чувствам по-добре. И ще бъда там, докато се чувствам добре. Когато видя, че там не ми е добре, ще се дойда тук. Имам си имота, имам си всичко. Сега пък, като съм си платила, съм навирала носа и съм курнас. Съвсем съм курнас. Тайде? Преди бях гузна, че не съм си дала парите за имота си. А сега вече, като съм си дала парите, какъв ми е проблема? Никакъв. Ще видя да уточня на Виви за здравните осигуровки. Може би другата седмица, понеделник, ще отида до НАП. Той е тук близо до нас. Да видя, след като живее там, трябва ли, не трябва ли да плащам, понеже тя като инвалид, нали, има държавно плащане. Обаче, като няма пенсия инвалидна, тя трябва да си ги плаща, все едно никой. Аз трябва някакви документи да попълня, с нея трябва да бъда, не мога сама да отида, така че мятаме, отиваме и проверяваме. И ако трябва някаква декларация, в която тя да декларира, че живее там, за постоянно, от кога до кога, и ние ще публикуваме от 24 септември миналата година съответно, защото ние тогава заминахме, сега сме си дошли за 10 дена в почивка. И се връщаме обратно. Да, така. Нещата, Господ си знае работа, нещата вървят добре. На днескашния ден моя баща ще да бъде на 90 години. Аз му запалих още сутринта свещичката там на кандило имам. И сега му отлях тук, дец имам питието, имам си водка, отлях му
А той не пиеше, не пушеше, не беше такъв човек въобще. Обаче въпреки така, като нали, той е традиция някаква, да каже за Бог да прости. Днеска щеш да бъде на 90 години, рожден ден, ама Бог да го прости, умря, да му е светъл пътя там, където е. И толкова. Умен човек беше, характер тежък, но умен човек. Характера му беше тежък. Много строг, прекалено строг за всичко, но може би е било за добро. Обаче аз мисля, че не трябваше да бъде толкова строг. Нещата, поне при мен, щяха да бъдат по друг начин, ако той не беше толкова строг. Да, човек не... Ами аз сега като гледам, кога станах майка и трябва да възпитавам, аз виждам, че понякога не знам как да реагирам на някои ситуации.